Здравейте! Аз съм 21 и с мен. Ето го, да знаете, че някакъв нендерталец. Ето го то нендерталец. Не ти бе, то тук. Синя. Нендерталец. Мен масот. Не, мен къде. Ето. Няма да такова ме дел. Аз съм там. Ама не свен. Ужас. Аз ще се телефонирам преди. Чакай да крепим първо нашите. Добре, ти отрепи това своя и... Да прозорец сме и затова се чуват коли. Само това да ви кажа. Той хвърли тенците. И аз хвалих. Защо ли си? Той го бутна. Да, бе. Да, бутна долу, но обаче нападна и на това. Ужас. Абонирам. Аз бутнах моя. И тя се сбиха там. И той при мен е така. Бутнах то. Ама не долу. Еми да, при това. Ей, тук ли го бутна? Да. Матка, се телепортнеш ли? сега Може да само паднеш, ще мен ме е страх купим. да не паднеш. Няма да падна. Паднеш. Ще се телепортира както трябва. Не като миналия ми клип. Тук има едни хора, наши приятели, там някакви глупости говорят. Не са че глуп. Някакви глупости говорят, сам така да ви кажа. Качили сме ние, ако чуете нещо. О, Diamond меч. Каска. Diamond наградник. Iron Button. Това с Diamond наградник. Телепортвай се, ето го. Къде си ти си? Да, на едното крило си. Моля ти се. Diamond меч. Аз ще си някъде къде няма да те видя дали се телепортнеш. Сега само да си обера нещата и идват. Ти златния ли си? Има един вип при нас. Ти са ония златния с Да. Diamond брадвичка? Да. Моля ти се. Няма да гледам какво стане. Имам още 3 честа да обера. Окей, Ти обера ли всичко или не още? да, всичко важно, къде сме трябва да ги обрах. Какво? При мен има също неща. Имаш ли стрели при теб? О, не, ама имам лук. И аз. Diamond брадвичка. Храна. Нека взема тази храна. Давай. Няма да гледам. Той идва випа, бързо е! Випа идва ли? Да. Спри. Идвам. Бутнах го с лук. Браво. Телепортна. Сега идвам. Бутнах го долу. Идвам. Стрели си намери. Паднах долу, Марта. Ти отли си, бе. Аре, бе. Бързо. Телепорт. Ама ти къде? Видях те. Бързо. Идвам, чакай. То се телепортна. Не бе, Марта, другия са те. Не, при теб е. Тъп. Дойде при теб. И той има телепортер. Виж го, там е. Не, на другия остров. Да? То е целият диамант ли? Има един. Айде бе, тъп. Що не ми зарежда чънко? Трябва да го бутнем. Не випва, дето го пак. То по телепортна ли? Да бе, той се телепортна. Ти къде си сега? Ето го. Видях. Там горе има ли някой? Да. Не си ли? Да бе. Колко трепа, бе? Не горе тука. На другите базата има. Имаш ли стрели? Стрели. Малко. Колко? 16. Отиди. Той се телепортва, само това ще кажа. После за това ела долу по-хубаво. Аз съм целият Diamond. Браво, аз съм. Diamond. Търся стрели. Тук има много хубави неща, ела. Няма земи на мен, не ми се казва. Аз имам чинти, бе, аз забравих. Имаш ли Diamond будуши? Не ми трябва, аз искам голд. Не си ли? Да. Както ви казвам, коли. Има количкото играем на. До прозорец. Но открий. Мартине, как ме стресна. По-скоро ФГХ. Аз ще се телепортирам. Не, страхме ще умре. Имаш ли купчета?
Телепортнали са. Не бе, аз. Дай ми купчета. Някой не стреля. Не ме стреля. Ето го читара. Дай ми, бързо ме хвърли стрелите. Колко стреля ти хвърля? Всичките. Дай, аз ще се справя. Ари, трябва да са тели. Май ние трябва да се убием. Това е малко гадно. Нали? Оцели ли го или теб те оцели? Не, там Те два. Ония. Телепортни са, нали? Да. Марто. Дай. Моля те, кажи го, че... Да, сложил нещо. Камък. Той сигурно не те вижда. Кликни по-хубаво. Защото не мърда випа. Да, виждам те кликнал. Вече не си. Или още си кликнал. Чупа го. Нямаш ли? Надей, че той ще ме убие. Ония вип. Да, Ама там. аз съм full diamond. Той какъв е? Full diamond Да, е. целия. Ау. Видята. На тебе! Не, там ще се би. Ужас, Марто. Какво правиш, бе? Хора, сега стискайте палци да не умрем. Сега гледайте. Разгром. Ето го. Сбрихте ли са? Бихме се, ама не мога да се кача. Той ме е запушил. Гати страхливец. Защо не бих, сигурно. Давай! Убих го. Браво! Ние трябва да се бием. Аз ще убия. Мамче. Ти не мога да страхни? Не, аз нямам телепортер. С ключчета ли? Не. Той се взима, брат. Аз съм по-силен от вас. Няма шанс. Имам. Не. Това се телепортнеш. Да. Давай, телепортвай се просто. Чакай малко, чакай. Няма да бутнеш, чакай малко. Това ми се мести за снимането. Аз ще кажа старт. Малко се приготвя да потичам. Приготви се малко и ти. Чакай, има работа. Не работи. Няма да ми го даде. Да кажем всички. Старт. Какво стана? Чакай, клекнал съм! Марто! Абе, казах ти, чакай, клекнал бях. Ето, виж, че бях клекнал. Ти къде си? Аз го видях. Аз ще се играя на свет. Отиди там. Еми, хорари, ще играем в друго. Ще играем в друга, и казваме довиждане от